Здравейте ви, бокс, аз съм Мартин от Експредатор. Това е Евротрак Симулатор 2, епизод 10. Тук с мен са Светлозар и Дани. Да, здравейте. Какво ново? Направихме си нов YouTube канал. Абонирайте се. Да, вече Светлозар е почти част от отбора. Още малко и ще решим дали ще влезне. Такво друго. Говорете нещо, не мога само аз тук. В момента качвам епизод на 18-те горела. Епизод 2. Да. Следете, посещавайте, коментирайте, оценявайте. То така. Виждаме, че се започна да се гледа профил ни доста по-често, някъде около 40 човека. По-друго така. Или да кажа? Ами, радвам се, че има хора, които посещават профила. Да, и оценяват. Също и клиповете, които за сега, тези два клипа, които аз съм направил, които съм половин част в отбора. Благодаря, че гледате. Вие ги средите много дни. 19 те преди някъде 1 или 2 часа са качени де. Все пак. То Дани май да глуши микрофона. Само заглуши от тук само. Е тук е. Айде Дани, кажи някаква... Кажи нещо по-точно. Какво да кажеш? Ти сега от караш товара ли? Да, карам товара. Сега до Англия чак. Ти Нюкасъл. Не, ми ти сега в Англия ли си? Не. Остават ми още 636 км. И 5 вече. Но, чай, че докато сме в епизод, за тия, които ма знаят, но реализацията Minecraft Дончета 01, сега като съм по... Абе, една част в отбора, докато съм в отбора, моя профил няма да качвам клипове. Да, следете ги тук и очаквайте други клипове от него в Експредатор. Какво друго? Това е нещо, че... Значи, пишете коментари. Да. Ние ще ви даваме ръчичка нагоре. Да, за всеки добър коментар. Нещо много лагва, нещо въпъсата падат много. Давай и на мен, че на 18-те колела. Ти с колко въпъса, падат? Ами при теб? По принцип, на миналите ми епизоди удрях поне по 25-26 въпъсата, сега нещо... 18 и 14-15 и в момента. Аз към 9-10 на 18 коляна, знаеш колко ФПС дигам? 9-10. А, ужасно много. ама не ми лаги, де. Само на моменти. То чак и не се усеща. Благодаря за хубавите. Благодаря за хубавите. Научи оценявате, коментирате. Всичко това много ни радва. И това ни е като някакъв стимул. Просто в моя профил как няма качвам, защото няма на какво там. Не ми се качва. Вече съм долу-горе в Бортич. Тук ще развивам профила. Апрейдстър. 18-те колела на екстремните камиони. Ще има 2 сезона. Значи, само да кажа, че ще редувам. Значи, първият епизод, както вие го видяхте, беше на зима. И другия ще е сега втория епизод, дето го обработвам, дето го качвам. Ще бъде в Австралия и следващия пари в зимата. И те ще ги редувам. Да. Сега след малко ще пусна да се обработва
9-ти епизод. И така. И аз сега след малко ще почна да снимам третия епизод. Голяма зарибявка си. Uh-huh. Е, стига и да ти гледа. Това е още по-яко. Но за няколко часа получихме поне 5 или 6 якота оценки, така нататък. Ме. Тъй, че трябва да им благодарим. Да. Ние сме ви много, много благодарни. Тъй, че вече няма смисъл да кажам... мине от 10 човека съм аз япър. О, бран тебе. А, за коми. Е, смисъл, че не искам да мазя по тези дяло. На експродатор в V-Box, аз там не влизам. Само в YouTube, посетете го, дизайните и всичко, код. Е, негово. Да. Особено пък, от някой така иска да направя, не дизайн ли, или аватара му да е 3D-та и с отражение, да пише. Да пише просто на лично съобщение или долу в коментарите. Да. И аз така на Светлозар. Ай, изключвай се, бе. Не, изключи се. Ще кажа на Светлозар и той ще направи. Опа, аз изключих чистачката без да искам. Чето при тия дъжка валива? Да. Я да видим колко още време ми остава от клипа. Някъде около 13 минути. Нова. Е, 18 FPS-та, 17. Сега тук се задържаха на 17 в момента. Да. След това... Сам да съобщя. Значи... Или на камиони. Бъдещо плейц. Много мога да се изкажа тъй. На кетч най-вероятно 100% няма да има епизоди. Защото първо никой не се интересува от кетч, аз гледам на моя профил. Имам тъй 23 изгледания, уръгът няма. Ма просто вече кетча оттъпя. Не те задоволява просто. Това са някакви... Просто... Нещо, което ще се гледа от малко повече хора. Примерно. Да. Значи заразал съм, че ви много обичате играчен игри с камиони. Ами горе-долу да, доста хора играят някакви... Значи, искам да ви кажа, като свърша с двата сезона на 18-те колела на екстремните камиони, ще почна пак една, ама пак на камионите. Играта се казва... 18-те. Сега ще тук ферибота влизам. О, ферибота, ама, но знаеш, че трябва да платиш. Е, ми ще плащаме. Той и... Из... 30 км в час ограничение. Ага. А тук ще опитаме някак да го спазваме. Ти знаеш аз какво правя? Какво? Дигам там 30 км и после цъкам С и... Ами да. И... Да, оставаш го на автопилот. Аз сега да видим на къде трябва да завим. Мисля, че на тук трябва да тръгнем. А първо да минат колите. А така, първо да минат колите тук и тогава. Да. Ти стана ли ли с паркирването, де ти казах? Сега не съм го пробвал, защото днеска не съм паркирал нищо ново. Не съм паркирал изобщо. Ох, много пробвай. Пробвай ще те... Защото такова. Смисъл, пак ти дава точки. Ще караме както не трябва да се прави. А, да. В кой епизод? Аз бях съобщил мой епизод, де, че ти ще почват на Герман Трък утре. Те ли ще бъде? Да, май ще е утре. Ами, някой поредица ще се спира? Ами, не знам. Аз от моите поредици, дето имам, мисля, че няма да спирам. Никаква от тях. А, да видим все пак. Надявам се да ви е интересно, бе. Всичко това го правим заради вас. За фън. И за това е, и за фън. И тук има някаква котва. Сега видим. Колко ще ми иска. Дай. Ентер. И сега тук...
Така, ще ми иска 1000 и нещо. Ами, даваме ги. И сега тук... Тъй аз щях ние да се изкажа, Диан. Да, казвай, извиняй, ако съм те спрял. Не, нищо. Значи, както казах за бъдещите поредици, аз сега гявам в замън на една яра, 18-те, корела на жерез, на... Абе, 18, Wales of Steel Helium. Те с камерата, не знам баш как се произнася, де. Значи, на нея мога да почна, ама там пък доставките ще са... но, смисъл ще са малко по-далек, тъй че не знам на кой ще почна. Абе, ако нямам никакви идеи, правя 3 сезона. Абе, вече съм тука, вече ферибота е откара. Сега тук съм някакво забутано място. Да, е тук. Тук ги няма вече. Тук Влади го няма. Да, в момента. Още малко съм и съм в Нюкасъл. Ама ти сега в Англия си, ама кой е град? В момента не съм, знам тук някакъв нещо. В момента излизам точно откъдето ме остави ферибота. А, сечих се. Аре де, ма... Ха! Опа, забравих за движението в... Коса? Глоба? Да, глоба, защото карам некъде тря. Не ми, ти ще бъде. Ох. Голяма ляхма съм. Еми, то ми като свикнеш. Аре де. Да, му 30 км час така. Защото нали има ограничение, то съм бъде като... Тъй, ако биш съобщи там за изпитателния срок, да, мислим, че някъде до другата седмица. До края на другата. Най-далеч до края на другата. По-късно. Дали ще влезне или не. И така нататък. До тогава мисля, че ще има доста клипове. Качени. И от мен, и от всички. Да. Аз може би всеки ден ще качвам. Ами и аз също, по принцип. Ами ние да ти се за нас в YouTube, в V-Box. Да. И пак за кой път го казвам. Какво е това ограничение 30 км в час, бе? Еми, що ни набереш? Това... Просто аз натискам, автопилота, дето. Те? Дигам и... Защото съм направил и... Не, всъщност има малко шина, малко завой, така гадни. И просто от 30 спада... Опа! ФПС-та нещо пана. И от 30 падат на... Ти на... с коя фрап снимаш човек? Не знам. Не знам коя версия. Не мога ти кажа. Масан с версия 354. Билд 150-36. Ще кажа след клипа, ще кажа с коя версия с коя версия. Да. Тук 60 км, еврика, нещо малко по-различно. Малко по-мало са влачи. Във втория епизод ще се изкефти. Лудокаране ще стане. Във втория епизод сега на 18-те корела. А да знаете, ама се стои вълва, много лудо каране ще има. Само малка информация. Да. Остават ни още някъде около... Сега ще кажа точно колко... Аз, ако ме приемите, ам вътре о V-Box там профила, аз мога и се провижа за дизайна отстрани. Да. И тогава може да сложа едно бутонче subscribe, защото днеска на YouTube не ми са... Занимаваш. Не ми са правиш. То половин час ми отнема. Ако утре му приемите, правя дизайна и туито. Да.
Опа, тук лентите са много... Айде, стига, бе. Какво стана? Тук се закачих с мантинелата. Тук някакви много малки... пътища. Много малки платна. И тогава еднолентов път. А, двупосочен. Много... много малко... дразен. Е, сега си нормален. 22, 23, 24, е така. Нормално някъде. Давай, да. Дани май заглуши. Ами, що ми иска да заглуша? Надявам се да ни чувате добре и мен. Да. И... Тъй, да кажем само за какво ни прави епизодите с тях. Тъй, иначе. Може да се настроят тъпите настройки на Фрамс. Значи, настройвам, значи аз се чувам. Средото и настройвам и те се чуват, ама аз не се чувам. Как става така? Е, много тъпо. Или... Те, че сам ще си ги правя. Да, или ние да се чуваме, или той. Да, ама той нищо не пречи. Съжалявам, че епизодите са дълги, ама дълги курсове ми дават. Айде, аз още малко и ще остава. Остават ми 22 км. То половината минаха с ферибота. Ага. Епизодът ми се е качил. О, честито, след малко ще го добавя. Окей. Окей. Аз не знам, май няма да излизаме. То времето отвън е просто... Абе, той сега се стъмнява, бе. Няма вече, не мога да излизам. Аз поне няма да излизам. Решено е. Значи ще говорим? Може би да. Та иначе... ти сега с какво караш още ли си с... Аз съм сега с Рено. С Рено? Тук от фирмата, дет ми даваха. Да, бе, да, фирмен. Така малко сега ма плаши, че заема трябва да го изплащам. И трябва да имам пари в джоба ми. О, мага, че ех, най-съсно имам показвания в YouTube имаме. Ами, това е добре, бе. Не ми нищо да е лошо. Но аз ще е добре, бе. Опа, нещо. Извинявам се, защо така изведнъж в абсата пара. Ей, ти нам, знаеш, ти имаш музика на радиото, но те? Да, имам. А. Имам някой там, аз мога си добавя още. Не, за котца, като ти говориш и мой спуснеш. Та така. Не съм най-добрия шофьор, ама... А! Кво справи? Аз си за себе си го казвам. Но играта си заслужава просто да се прави геймплей на нея. Да, така е. Нова е. Опа, тук е с 30 км, аз карам с поне с 5. Така, само да кажа, у втори епизод... ще има екшън. Много бързо каране ще има. Той ви обещава. Направо трейлър. Та направо не след малко няма да свършам. Ще спра клипа май като откарам товара. То остава 2 км. Няма ти у кой град ся? Нюкасъл ли? Ти съм в Нюкасъл. Да, в Нюкасъл съм. Нюкасъл съм. Паркирването... няма нужда да спираш. Паркирането. Я чай ще заглуша малко и сега да чу. Добре. Ай. Ето Нюкасъл. И вече сме в Нюкасъл. Драги зрители. То така. Знам, че някой клип, някой епизод са много тъпи. Извинявам се за това. Опа, какво правя аз? Но се извинявам, ако някои епизоди са тъпи, но какво да направя? Да, тук съм. Опа, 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 хубаво, че се сетих, хубаво, че се сетих. Аре, минава. Човек, няма нужда да е тако, как щях да се доизкажа, а няма нужда да спираш калипа, докато паркираш. Защо? Пробвай сега, като искаш тестването и паркиране. Така. Първо ще сетна и тогава ще тествам. Паркираш, да. Тогава ще тествам новото паркиране.
Та, и сега ще, след малко ще се върна. Опа. Вече сме тук и оставих товара. Good work, добра работа, т.е. И така. О, скил ранковете ми помогнаха тука. Кой левел дигна, бе? А, почти, почти пети. Охо! Колко пари? Сега ги плащаш. А, туди, сега... Да, то ми взима, всеки ден ми взима от парите. Да, взима да ги върнеш. Колко си върнал? Не знам, остават ми някъде 97. Боже, ти си върнал, значи... Чай, малко сега ви има. Сега на 3000 нещо. Не, чай, сега ще кажа точно колко. Не, остават ми 91. Или 429. Добре. И това ще... V-Box с потребители. Щетите профила! Да. Ние в YouTube. Аз бях Мартин, тук беше с мен Светозар. Да. И Дани също беше. Дани. И да. Това беше. Чао те. Чао.